Здравейте хора, днес ще отваряме Brawl Pass-а. Само че не съм си купил Brawl Pass-а. Да намалим малко така. И да започваме. Но първо ще махна тук някои играчи. Например, то ще го махна. Нищо, че 32 000 купи. Ще го махна. Защото брат, това вече 5 дена го чакам. Защото бая копи се наистина. И така. То ще го махна без изобщо се замислям, защото то е само 18 000. И така. Други няма. Ето, не, за робот няма да го маха. И то бая купи. Него няма да го маха. Така че имам вече едно място. Между другото, знаете ли какво? И то ще го махна, да има повече място. Без това е под 20 000 купи. Така, да се вземем моите неща. Купра тук. Така, нека да отваряме. Коста, на. Реал. Драго, едва ли ще мога да го взема. Искам вече да излезем това мое. Епик. Взел съм коинса и това, и пауърпоинтите. Да се апгрейдвам бро. Между другото на мен от 7-те мегабокса ми се бяха паднали 5 броуъра. След малко ще ви покажа като... даже още сега. Ще ги покажа. Опа, прекъса нещо, така. Паднаха ми се Гел, Бони, Чък, Кроу и Лили. Както знаете, преден епизод или по-предния ми се падна Санди. И чакам да го играем. И всичките тези ги чакам. И тя не знам дали ще ги чакам. С тях да играя. Може би не. Може би само с Кроу и Лили. Чък. То е слаб. Може би само до 14 трябва ще го дигам. Ама не на епизод. Така. И така, че повече се заслужаваха мегабокси с таблет. Почти си и сигурно за... О, митик! Ай, гаджет. На това. Нали, то ама неправилният гаджет. Защо не то, който трябва? Защото тъпия гаджет ми се падна. Този епизод сигурно ще е много кратък. Епик. Стойте да не отворя, без да искам легендари стара дропа. Да отворим първо ето. Така. Сега готови ли сте за легендари стара дропа? След 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отварям. Опа, забравих. Тук още 5 секунди. 5, 4, 3, 2,
1, 0 и... Готови ли сте? Готови ли сте да отворим? Стой сега, ритуала. Уга буга, уга буга, уга буга, уга буга. Уга буга, уга буга, уга буга. Готови ли сте? Готови ли сте? Айде отварям стартопа! Кой ще ми се падне? Скин на Леон, брат. Ай, стига. Скин на Леон. Ел, човек, ел. Сега ще апгрейдна тия герои. То. Пате, за кое е то гаджет? То по-хубав. То по-добър. Така, я да видим скина на Леон. Така. Така. Да, брат, супер рейър. Те супер рейърите струват... Колко струват? Само 80 джема, брат. И... Тъпо. Кой има тук? Нищо. Няма чакам се зарежда. Между другото, след 18 часа е SpongeBob евента. SpongeBob евента е след 18 часа. И ранките и той. Другото, колко отлагах за това, колко отлагах да отворя то Brawl Pass и накрая нищо не ми се падна. Нищо като излезне мое, как се произнася не знам. Ще го взема, защото имам точните кредити за него. Но той новия няма да успея да го взема, защото много кредити иска. Аз като го взема мой ще остана с 90 кредита, човек. Това в един пас като има колко кредита, я да ги преброим. Със сигурност няма да си купа за пари. Значи 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Значи те ще са 2000. Ще бъдат 2 Brawl паса още. Се тоя и 2000. А то ми трябва 3800 за Legendary. Няма да събирам за него. Мисля, ще си го свична. И ще събирам за другите бrawleri. Но почти всички Legendary герои съм ги отворил. Само Леон не ги събрах с кредити. Иначе Кит, Сандито и Кроу си ги от... Кроу от Мегабокс го спечелих и Сандито от Стар Дроп. И то още колко Legendary бrawlера ми остават? Още 1, 2, 3, 4, 5, 6. И с новия 7.
И какво? За моят акаунт, окей. Аз на предите ми акаунти нямах абсолютно никой. Аз си играл от 2019 година, тук моя пише 2024, ама това не е вярно. В смисъл, вярно е, акаунтът е създаден тогава, ама иначе играе от 2019, сега ще видите, ще влезна ето тук. Така. Аз съм в един клан мръсни кучета, не влизайте в него. Ако искате да. То няма какво да правите там. Мръсни. Това трябва. Да. Това са ми моите два акаунта. Това ми е на най-добрия приятел, предишния. Тук както виждате, не знам кой от двата е по-стар. Айде да зареди, Едва ли е то? Айде бе. Толкова ли няма интернет? Бро, стар съм, да. Ох. Ще се включа като ми зареди. Така, зареди ми и както виждате 2019 година. Както виждате, то е малко слабо. Все пак съм бил на 7 години, брат. Явим то кога е. То не ще да заради, добре. Ма не мога да се махна. Добре, тук така мога. Така че... чао. Това ще е доста кратък видеоклип. Така че... чао.